Здравейте! Вие отново сте с Вечната музика. Аз съм Марио Николов. Само дни не делят от любимия сезон на малки и големи – лятото. Времето, в което думи като работа и ангажименти са строго забранени. Ето с кого и за какво ще си говорим днес. Предаването ще видите. Владимир Бушнаков за сцена на вековете с поглед в бъдещето. Александър Текелиев на 80. Димитър Костанцалиев за своята голяма любов – музиката. Ти е артистичен директор на летния сезон на оперните театри. Това е сцената във Велико Търново. За нашите зрители, които не знаят, Владимир Бушнаков, ще говорим за предстоящите им изяви. Здравейте! Здравейте! Какво ново в този сезон? Седмото издание на летен сезон на оперните театри «Сцена на вековете 2022» във Велико Търново от национален се превръща в международен фестивал. И това става благодарение на поканата за участие, отправена към Националната опера в Букурещ. Те се съгласиха и ще участват в нашето издание. Техният спектакъл «Риголето» ще бъде представен на 2 септември на откритата сцена в крепостта Царевец. А в последствие, вероятно, и от други държави ще гостува театър при вас? Да, това смятаме да стане наша традиция и този наистина летен сезон на оперните театри да бъде международен. Всяка година да имаме по едно участие на Европейски оперен театър. Вие казвате летен сезон на оперните театри, но всъщност каните и симфонични оркестри и още мюзикали, вероятно, и други жанрове обхваща този ваш своеобразен фестивал. Името на фестивала «Сцена на вековете» през 2016 година беше променено на летен сезон на българските оперни театри. От тази година вече няма да са български оперни театри, ще бъдат на оперните театри, но това, разбира се, търпи развитие и, както и вие казвате, при нас традиция е, освен балетни и оперни спектакли, да има поне по един симфоничен концерт на сцената на Царевец, да има детски спектакли, да има и на други видове изкуство, които да присъстват. Дават и възможност да се изяви в жанровете музикално-сценични и музикални. Да, в миналите издания участва Плевенска филхармония, както и симфонията Враца, участваха в основната програма. Те имаха своите концерти. Едните беше концерта «Годишните времена» на Веско Пантелеев Ешкенази с Плевенска филхармония, а другия беше... На Вивалди имате предвид? На Вивалди Пиацола. Проекта на Плевен с Веско Пантелеев. Те в тази годишното издание са поканени в съпътстващата програма, отново с Веско Пантелеев. Неговия проект, той се казва «В света на музика» и е с акордионистката Вероника Тодорова. Това е новия проект на Плевенска филхармония. Те ще бъдат в съпътстващата програма. В съпътстващата програма също отново ще ни гостува и симфонията Враца с концерта «От тенорите с любов». Техният концерт е на 12 август. И последния концерт в съпътстващата програма е «Една нощ в операта» с музиката на Куин на Държавна опера Пловдив с солистите Славин Славчев, Дони, Славчо Николов, солистката на Държавна опера Пловдив Вера Гергинова, която ще изпълни емблематичната песен «Барселона», оркестъра на Държавна опера Пловдив с диригент Константин Добройков. Thank you.
нашия нов формат, който стартирахме миналата година, който се казва Сцена на вековете с поглед към бъдещето, ще продължи през тази година. Това са спектакли, направени от деца, за деца, естествено и за възрастни. И детската балетна школа Класика от Велико Търново, която миналата година представи балета Лешникотрошачката на Чайковски, само в рамките на една година е успяла да подготви класическия балет Копелия на Лео Делип. Алиса в огледалния свят на Бонбон Мюзик са другите. И още един младежки балет от Велико Търново, Вирджиния балет, с авторския танцов спектакъл Скрития дар, по едноименния роман на Даниелс Ават. Кога се открива фестивала? Откриването на фестивала е на 9 юли с танцовата мистерия Сънят на Пилат в изпълнение на балета на Държавна опера Стара Загора и съпровождан от оркестъра и хора. Искам малко повече да кажа за тази, за този шедьовър, който сътвори Стара Загора, и тук е мястото да благодаря на директора на балета Стара Загора, госпожа Силвия Томова, която ме покани да бъда част от постановъчния екип, който е... Музиката е на Стефан Димитров, вдъхновена от романа на Булгаков «Майстор и Маргарита». Либретото е на Яна Денис. Костюмите и сценографията са на словашкия сценограф Павел Юраш. А цялата тази ферия беше направена в едно взривяващо сетивата представление от хореографа, световния хореограф Василий Медведев. Веднага на следващата седмица след Сънят на Пилат, Държавна опера Пловдив ще представи своя, предполагам, шедьовър, който в момента те градят, с отново световен хореограф Лео Муич, който прави балета Анна Каренина, където романа Толстой и музиката на Чайковски се срещат, предполагам, за да бъде постигнат още един балетен шедьовър. Там специално участие ще вземе виртуозната цигуларка Лия Петрова, а оркестъра ще бъде под диригентството на маестро Деян Чобанов. Някои други акценти в фестивала? Държавна опера Пловдив ще дойде да представи операта Ернани, едно заглавие, което те направиха за 61-то издание на Мартински музикални дни. Режисьор е Орлин Анастасов, а диригент-постановчик на спектакъла беше световно известният диригент и тенор Хосе Кура. Нашия фестивал диригент ще бъде Виляна Вълчева. Очакваме сопраното от Цветелина Василева, тенора Борис Луков и баритона Венцислав Анастасов отново да представят това заглавие по подобаващ начин на откритата сцена в крепостта Царевец. Фестивала продължава 2 месеца. Откриването, както казах, е на 9 юли, а закриването ще бъде на 10 септември с... танго-операта на Държавна опера Пловдив, Мария от Буенос Айрес. Имате още едно международно участие, доколкото разбрахме. Да, то е в основната програма, но е концерт. Това е концерта, Штраусовия концерт на Виенския оркестър на двореца Шонбрун. Техният концерт се казва «Нощ под звездите» и е с диригент Гуидо Манкузи, с солистите Дженифър Лари Сопран и Кристиан Котсис баритон. Те ще представят една ферия от Штраусова програма под звездите на Царевец. Интересен сезон се очертава при вас в Търново. Как се случват всички тези събития? Главен организатор на фестивала е Община Велико Търново и в лицето на инженер доктор Даниел Панов, както и на директора на дирекция култура госпожа Нелина Църова. Намирам подкрепа като артистичен директор, финансова, морална и материална, за да могат всички тези състави и тези заглавия, които изборихме, да станат факт в 7-то издание на летен сезон на оперните театри Сцена на вековете. Buenos Aires, tienes
От името на целия екип поздравяваме с рождения ден един голям български композитор и приятел на вечната музика – Александър Текелиев, който преди няколко дни навърши 80 години. Пожелаваме му много творчески срещи. Александър Текелиев е български композитор, автор на музикално-сценични произведения, оратории и други вокално-симфонични творби, хорови и детски песни, музика към филми. Ученик на Веселин Стоянов, специализирал в Будапеща и Париж и носител на редица награди, професор Александър Текелиев е дългогодишен преподавател по композиция и симфонична оркестрация в Национална музикална академия Панчо Владигеров. Гост в нашето предаване е композиторът и диригент и вокален педагог Димитър Констанцелиев. А защо е пред нас, ще разберем сега. Здравейте. Здравейте, много се радвам да съм тук. 40 години творческа дейност. Какво включва тези 40 години? Никак не са малко. Никак не са малко и съм много щастлив, че изминаха в контакт и среща с толкова незабравими хора, които, ако тръгна да ги изрежа, може би предаването няма да стигне. Но ще тръгна от Горна Оряховица, от хор Славянско единство, където мой първи учител в хоровата музика беше Донка Копринкова. След това преминаваме към Русе, където съм завършил музикалното училище Веселин Стоянов. Там съдбата ме срещна с страхотни хора. И оттам са ми първите творчески опити като композитор. Вече отбелязахте вашата годишнина с концерт. Да, и съм много щастлив, защото беше един истински празник и слава Богу, тъй като и концерта ми беше посветен на моите учители, като реверанс към всичко, което са ми дали и което съм успял да взема от тях, мина прекрасно. Кои участваха в този концерт? В концерта участваха все музиканти с огромно отношение към българската съвременна музика.
години се занимавате с тълъсъмчетата? И те имат юбилей. Тази година, 2022, правим 30 години от създаването на групата. И още сега мога да ги поканя всички наши зрители на нашия юбилей, който ще бъде със ход свободен в залата на Софийска национална опера на 5 ноември. Във времето сте подредили подходяща програма за честване на 40 годишна творческа дейност. Какво ви накара да се обърнете към българската съвременна музика и да композирате българска съвременна музика? Първо, защото съм българин, защото обичам да създавам музика и българския фолклор, който присъства неизменно в моето творчество, разбира се, не като буквални цитати, и полифоничния стил, който използвам като похват в самите си композиции, е нещо, което ме е преследвало от дете. И не ме е карало нещо специално, то просто идва отвътре. Фолклорът е безкрайно засегнат, както знаете, от първите, от вторите, от третите, четвъртите и петите поколения български композитори. И ние продължаваме традицията, разбира се, през нашата призма на нашите умения и нашия талант, който всеки носи от българските композитори. И предполагам и се надявам това да продължи в следващото поколение композитори. Да не напускат българския фолклор като място за черпене на идеи. Смятате ли, че младите хора се вълнуват от тази проблематика, която вашите творби третират? По-скоро аз не се вълнувам дали те се вълнуват. Би било добре да се вълнуват. Би било добре да бъдат по-информирани, да слушат не само това, което е много красиво за ухото и е прекрасно, разбира се, но има и други измерения на музиката. Има и други чувствителности, които трябва да се чуят. Както авангардната музика не е била приемана толкова добре в началото, когато се е създавала, то сега вече я ценим като класика. Така че се надявам повече хора да се докоснат до музика, която не познават. Как успявате да се справите с организацията на всичко това? Не без помощта на Столична община, за която съм безкрайно благодарен за финансирането на тези три авторски концерта. Без тяхната помощ. Участвали сте с проект, вероятно? Да, да. Към Столична община. Изпечелихте този проект за реализацията на тези Реализацията, да. Беше немислима без тази, за съжаление, не ние по силите на обикновените хора да финансираме толкова мащабни концерти.
Вие участвате и в спектакля на Националната опера, доколкото знам. Да. Започнахме с баща ми Бояджията преди два сезона и съм безкрайно благодарен на маестро Карталов, че не ни изпусна като формация, която може да и взехме, разбира се, поредица от оперни представления, като започнем от Тоска, минем през Рейнско злато и стигнем до Чичовци, операта на Лазар Николов. Темпо, темпо, щом се трудим, всичко живо ще почудим. Темпо, темпо, стоп! Готово, да изсъхне и отново, и отново, и отново, и отново, и отново, и отново! И отново! 40 години до сега. Добре. А следващите 40? Какво да очакваме? Като се видим след 40 години отново, ще можем да си говорим на тая тема. Благодаря ви, че бяхте наш гост. Успех желая на вас и на всичките ви проекти. И на вас благодаря. Това беше всичко от нас за днес. Последните минути са за джаз. Ще чуем Борислав Петров и приятели, а с тях ще ви срещнем следващата неделя, точно в 16.30 по БНТ 1. Вие бяхте с вечната музика, а аз съм Марио Николов. До следващия път!